Япония поиска от йеменските бунтовници да освободят екипажа на отвлечения кораб в Червено море. Както знаете, последната информация е, че двама от моряците са българи. Корабът е британска собственост, но се управлява от японски оператор. На борда няма японци, но Токио осъди отвличането и призова моряците да бъдат пуснати. Йеменските бунтовници са съюзници на Иран и врагове на Израел. Те твърдят, че корабът е израелски. За екипажа техен говорител каза, че, цитирам, с моряците се отнасяме според ислямските принципи и ценности. Те обявиха, че корабът е откаран до йеменско пристанище. С нощи палестинската терористична групировка Хамас похвали бунтовниците за отвличането на плавателния съд. В момента няколко министерства, включително Външното министерство и Министерството на транспорта, събират информация и работят със съответните страни. Опитваме се да осигурим възможно най-рано освобождаване на кораба и неговия екипаж. Приветстваме тази стъпка на йеменските сили. Престъпленията на ционистите са толкова големи, че всеки иска да се включи в борбата срещу тях. Затова поздравяваме хусите за съпротивата. Международните ни редактори продължават да следят и да ви оповестяваме всяка нова информация. След 11 продължаваме темата и в предаването. Сега връщаме се у нас, отиваме към Варна, където бурята нанесе сериозни щети през почивните дни. Знаете, там ураганът взе и жертва. Започна ли града да се възстановява? И каква е ситуацията в морската ни столица? Ще ни каже сега Емил Дамянов. Емо, здравей! Здравейте! Въпреки че вятърът тук утихна още с нощи, бедственото положение тук във Варна остава в сила до второ нареждане. Сериозни щети има в обхвата на целия град. Кметът на Варна Благомир Коцев съобщи, че всички щети ще трябва да бъдат остойностани до края на седмицата. Не е изключено да се търси и помощ от държавата за справяне с кризисната ситуация. Все още има нарушено електрозахранване в някои от районите. Ситуацията остава да бъде притеснителна. Продължават аварийните екипи да отстраняват клони и дървета в обхвата на целия град. Знаете, бурята тук причини доста сериозни щети по инфраструктурата. Иначе учениците ще се върнат в клас още утре. Днес те са на онлайн обучение. Мярката е с цел сигурност. Какво още каза кметът на Варна? Ви предлагам да видите сега. Варна се възстановява. В момента най-важното нещо, което трябва да направим, е да възстановим тока в районите, в които той е спрял някъде вече от 2 дни. За хората е изключително неудобно това, че вече няма 2 дни ток. Това е наш приоритет. Хората са в изключително неудобна ситуация в някои от кварталите, като Галата, Боровец, Зеленика, някои от другите по-далечени квартали. На места няма и вода, също сме в контакт с ВИК, така че днес това ще ни е основната задача, бързо да възстановим тези връзки, които са прекъснати. Много от екипите са концентрирани върху това да изчистят опасните зони, там където смятат, че има опасни клони. Има дървета, които са били покосени от бурята, но все още стоят висящи в короните на дърветата, което е изключително опасно. Така знаете, че това беше и причината да почине жената онзи ден. Коцев, ще има ли обезщетение за близките на загиналата жена? Да, ще има. Вчера бях на среща с момчето, прекарахме доста време заедно. От службата за социално подпомагане също дойдоха. Направихме много основен разговор как може общината да помогне на детето. Има решения. Социално подпомагане имат еднократна финансова помощ, която ще бъде осигурена. Отделно от това ще бъде вероятно записано в бюрото по труда, за да може да му осигуриме работа, тъй като той е 20 годишен и така, има нужда да се реализира, има и желание за това. Ще му бъде оказана и психологическа помощ безплатно от общината, така че ще направим всичко възможно, каквото е по силите ни, момчето се чувства добре. Съболезнования на близките на загиналата жена във Варна. Времето взе жертва и в София. Сега отиваме към Анастасия Кирилова, синоптик от Националния институт по метеорология и хидрология, за да ни каже, приключи ли това опасно време. Анастасия, радвам се да ви видя в ефира ни отново. В петък последно си говорихме с вас и вие от Националния институт отпратихте предупреждение за опасно време през уикенда и видяхме какво се случи. Наистина метеорологичните условия бяха доста сериозни на места. Така че кажете ни какво ни очаква през тази седмица. По-спокойно време. За сега няма изгледи за толкова силни ветрове и бури. Относително по-добро време днес, утре за облачаване, превалявания, утре в крайните северо-западни райони. В сряда на повече места в страната, четвъртък валежите постепенно спират,
петък без валежи. Към събота неделя отново има вероятност за развитие на циклон в нашия район и за валежи на повече места в страната. Има повишена вероятност за значителни локални, значителни количества на валежи, на валежите в отделни райони и тъй като и температурите значително ще се понижат през уикенда, очакваме в неделя и понеделник отрицателни минимални температури, близки до нулата максимални в някои райони от страната. Проливни валежи, силни ветрове, специално за тази седмица не се очакват обаче? За делничните дни не. Зависи как ще се развие обстановката в края на седмицата. Възможно е да има и значителни проливни валежи, да. Да го имат предвид институциите в страната. Отделно от това исках да попитам, сняг кога ще има в ниските части на страната, защото вече видяхме побелели планински върхове. Какво обаче ще се случи тук в по-ниските части? Ако питате за снежна покривка, за сега в рамките на следващите 10 дни не виждам обстановка, в която да натрупа снежна покривка. Разбира се, не е изключено да има такива места, но това предстои да се уточнява за края на седмицата, когато ще се понижат и температурите повече. Отново по сравнително студено време се очаква в началото на декември, когато ако има валежи, е възможно да има и снежна покривка. Разбира се, тя няма да е трайна в началото на декември, но все пак. Тоест не е изключено да видим и снеговалежи в по-ниските части на страната. Няма да има натрупване на снежна покривка, но снеговалеж е възможно да видим. Всъщност в София и в събота в София хвърчат през целия ден сняг, но количествата не бяха големи и с силния вятър. Няма как да се задържи. От тази гледна точка да не очакваме неприятни предпоставки от натрупване на снежна покривка, поне тази седмица. Близките 5 дни не. На финала сме на нашия разговор. Искам да се върнем на графиката с температурите ден по ден. Защото днес е понеделник, отново да се концентрираме над седмицата. Виждаме пак едни температурни амплитуди. Вие самата споменахте, че в края на седмицата ще стигнем до минусови такива температури. Какво да очакваме? Да обобщим. Да, в неделя и понеделник ще има и отрицателни минимални температури. За сега изглежда така. Разбира се, тъй като динамиката е доста голяма, понякога процесите се развиват в различна посока. Вчера не са очаквали колегите да има валежи, затова и такава графиката за събота и неделя. Сега вече се появиха валежи и то така с индикации, повишена вероятно за значителни количества. В събота да видим. Добре, варират от 2 градуса минимални до 13-12 градуса максимални. От това, което виждам. Добре, много ви благодаря. Много ви благодаря. Успешна седмица на всички вас в Националния институт по метеорология и хидрология. Държим връзка и подозирам, че до края на седмицата отново ще се чуем с вас, за да информираме и зрителите ни какво време да очакват през уикенда, когато пък прогнозата е за минимални температури и влошаване на времето. Надяваме се всички ние прогнозата, която чуваме сега и процесите, които вие следите, да останат такива и да не се очаква ураганни ветрове и сериозни проливни дъждове. Уважаеми зрители, след малко продължаваме тук в